Здравейте, аз съм Рора. Днес предстои едно кратко гледане за някого, за нещо. Ще видим за какво е. Това е общо четене и не за всеки ще е актуално. Моля, вземете си това, което е за вас. Всеки, който е попаднал на това гледане, без значение кога, по кое време на деня, кой сезон, кой месец. То е актуално винаги. Така да видим за какво се отнася. Някой, който в момента е отчаян, преживял е някаква загуба. И мисли, че животът е свършил. Едва ли не. Но това е само една изгубена битка, защото живота продължава. Това, което е за вас, то ще си дойде при вас. И тази мимолетна, така да кажа, загуба, тя наистина е мимолетна, защото не виждате това, което е пред вас. Излезте от тази ситуация и погледнете и обърнете внимание на друго нещо, което е около вас. А именно, то е, че вие сте кралицата на мечовете. Имате силата да се преборите, да излезете от тази ситуация. Излезте, оставете я на страна и се концентрирайте върху някакво свое намерение, на което не сте обръщали внимание. Някакво свое желание, което сте загърбили. Обърнете му внимание. Свързано е с вашето обезпечение, вашата работа, вашата заземеност. Заземете се. Обърнете внимание на радостите, земните радости, в смисъл нематериалните, това, което е малко, но хубаво. И то е всичкото. Слънцето, цветята, природата, дърветата. Обърнете внимание на чувствата си. Как се чувствате, когато сте сред природата? Не ви ли се струва, че тогава всичко е наред? Всичко е хубаво. Всичко около вас е хубаво. Вие сте там и се чувствате прекрасно. Още какво да направите? Предстои ви среща с рицаря на чашите. Някаква светлинка, някой ще ви пише и това ще предизвика блясък в очите ви. В същото време ще сте изненадани. Няма да сте очаквали такова известие.
Отново правим връзката с земята и природата. Чухте втора част от концерт за циганка. Направете вълшебството. Във ваши ръце от вас зависи. Всичко е във вас. Още малко не ви достига. Хайде, направете стъпката. Всеки ден творим чудеса. Дори тези ежедневните неща, които вършим, са чудеса. Бъдете. Като слънцето. Просто бъдете. То си е. Без да го е грижа за всичко останало. То просто си е. Ако всеки човек е такъв какъвто е и прави това, което желае от цялото си сърце, ако всеки си върши работата както трябва и с желание, и ако всеки прави това, което желае душата му, ами то тогава светът ще е идеален. Той и сега е идеален, но според възприятията на хората ще е идеален. Краля на жезлите. Да. Когато се появи някой човек в живота ни, който ни обича и който ни обичаме, това е подарък. И не е рядко, когато се появи такъв човек, иска ни се да избягаме, защото мислим, че това не е истина. Как да не е истина? Като ние самите творим нашата реалност. И с този магиосник когато влезем в неговата енергия, ще видим кое е излишното. А излишното е недобрите мисли, лошото настроение, бъдете магиосници на своя ден. Правете си по един подарък всеки ден. Бъдете сбъднати. Вижте отражението си в огледалото. Усмихнете се. Открийте прозорците. Оставете книгата, която четете, и погледнете извън рамките. Сменете тази книга, вземете друга. Вземете тази, която ви откликва на сърцето. Не тази, която мислите, че е полезна за вас, а тази, която харесвате. Да, разрушете старите стереотипи
Вие направете разрушението, не чакайте то да се разруши само. Излезте от тези окови, излезте от тези рамки. Бъдете сбъднати. Бъдете кралица пентакли, кралица мечове, крал пентакли. Слънцето, бъдете. Вие сте. Излезте от тези зависимости. Там е хубаво, това е комфортната зона. Зависимостите. Излезте от тях. Не се страхувайте. Когато излезете от зависимости, егото ви дърпа към тях. И от това изпитвате болка. Егото ви причинява болка. Излезте от всичко това. Лесно е. Тогава ще останете сами със себе си, когато излезете от зависимостите. Страх ли ви да останете сами със себе си? Ако ви е страх, как ще се справите?